Делян обаче действа импулсивно. Той е такъв, аз го познавам. И слезе и се засили към Асен Василев. Сега от тук нататък аз ще ги наричам, понеже там влизаме в разговорна тематика и фразеология, така както народа галено нарича Делян Шиши, Асен Василев Кокорчо. И така, Шиши тръгва срещу Кокорчо. И му вика, какво е ти, какво искаш? Кокорчо се парализира и не може да му отговори както трябва. Добре, нали си излязъл и чакаш този страшен злодей, мафиот, олигарх, който искаш да го събориш от вас. Посрещни го враждебно. Той ти каза, тук ще те оправят, че те онодят по пенуар. Явно има такива кадри, Делян, защото те му докладват всичко. И го казва не без основание. На което Асен миличкия не може да отговори. Даже не може да го надговори. А тогава що си застанал там? Що си застанал с плакати на протест? Когато се станеш на протест, трябва да си готов да се биеш, да те бият, да падаш, да ставаш и да продължиш. Асенчо стеше и мялкаше. При което Делян му каза каквото му каза, след което се обърна към Кирил Петков, който не беше в кадър, защото беше някъде отзад. Той даже не посмя да се приближи, милия. И му каза, ти бе, наркоман,